Започват супер сериите на Body Constructor. В новата рубрика «Супер грешки при основните упражнения» ще ви покажем как да изпълнявате правилно базовите движения във фитнеса. Ще започнем, разбира се, с най-тежкото упражнение – клека. Останете с нас до края, за да видите кои са основните грешки, как да ги избегнем и как да се предпазим от контузии. Но преди това, време е за тренировка, време е за ръце. Тренировка в супер серии, тренировка без извинения, без почивка. Тренировка за ръце от световна класа, със световния шампион Валю Петков. Здравейте, приятели на спорта! Аз съм Влади Банчев, а вие гледате супер сериите. Днес ще направим една разбиваща тренировка за ръцете с абсолютния световен шампион в категория мъжка физика Валю Петков. Здравей, Валю! Много ми е приятно, че прие поканата да гостуваш в нашето предаване и да направиш тренировка с нас. Как се чувстваш едва няколко дни след републиканското първенство? Малко изморен. Аз ти споменах тук и преди да почнем. Някакъв грип ме хвана веднага след Бургас, този във вторника и ме разби. Но вече съм на крака и пак тренирам, така че добре е, че ще може да направим тренировка. Ти стана на първо място в Бургас. Кажи все пак, как усети самото състезание? Бих казал, че нивото се дига страшно. На кантара още видях много момчета и много добре направени, в смисъл сериозна конкуренция. И въобще не може да се каже, според мен, с лека ръка, този ще е пръв, той ще е втори, той ще е трети. Нали? Аз си отидах на състезание, което си беше оспорвано, независимо дали това ще е в Бургас, Стара Загора, европейско, световно. Нивото е важно, но в крайна сметка е важно срещу кой се състезаваш и тук в Бургас, според мен, нивото беше доста високо. Останете с нас до края на предаването, за да видите как се постига перфектната мъжка физика с Валю Петков. Преди да започнем наша тренировка за ръце, въпросът ми е какъв е твой седмичен сплит и къде се намира тя? Моят сплит е разделен на три. Аз тренирам ръце, гърди, гръб и корем и крака и рамо. Като ги редувам последователно, тренирам 4 или 5 пъти седмично. Зависи от тонуса. Понеделник, вторник, четвъртък и петък или понеделник до петък със събота и неделя почивка. Като съответно се въртат нещата както дойдат. Ако днеска е понеделник и тренирам ръце, ще ги тренирам пак или в четвъртък или в петък. Това е една доста тежка, доста интензивна тренировка. Нека да започнем днеска, Днеска почивната тренировка с малките мускулни групи. Добре. Кои са първите упражнения за ръцете? Почвам относително тежко. Тук сме турили по-малко килограми, защото снимаме, нали? Но въпросът е, че почвам относително с упражненията, които ще ни дадат най-добър леверидж, най-добър ъгъл на атака на съответния мускул. Това са многоставни упражнения. Не са изолирани. Идеята е да ангажираме колкото се може повече мускулни влакна. Правиме по-малко повторения, за да влезаме в диапазона на белите влакна. 4, 5, 6 до 8 повторения. Ще започнем с тесен хват за лежанка. Според мен това е най-базовото упражнение въобще за трицепс. Въпреки че ангажира и предното рамо и гърдата. Според мен без това упражнение голям трицепс няма как да стане. И ще продължим супер серията в случая с гъване, право сгъване с дъмбели. При двете упражнения има възможност да се прави читинг. Когато правим тесния хват на лежанката, ще го покажа без тежест. Общо взето сигурно всички знаят това, но при изтласкване на тялото може да си помогнем. Съответно, още по-добре е, ако има кой да ни пази, може би ти, нали, зад мене, да ми помогнеш да форсирам още едно-две повторения. Съответно, с дъмбелите няма да правим стриктни изпълнения. Известен читинг. Забелязвате ли, че го правя от краката, защото много хора се опитват да го направят от кръста и имат проблеми след това.
Ако се прави читинг, правиме го от краката, а не от кръста. Идеята е да изтискам още едно-две повторения, макар че ползваме инерции други мускулни групи, то си влиза и в бицепса и ни дава възможност да идем отвъд възможностите на самата група. Почваме с десния хват. Хватът трябва да не е прекалено широк, тъй като отиваме към упражнение за гърди. Ако го стесниме прекалено, ще влезе по-добре в трицепса, но има възможност от травми в лактите и раменете. Затова аз предпочитам един сравнително среден хват, който е относително тесен, но ми дава възможност за по-голяма безопасност за китките, раменете и лактите. Пускането е до гърдата, някъде около нивото на зърната, не прекалено към брадичката и не прекалено към корена. Като лактите отиват не навънка и не навътре, отиват естествено по 45 градуса. Така че двата лаката формират 90 градуса при изпълнението. Турим още някаква тежест. Нека да го направим. Веднага преминаваме към сгъването за бицепс, тъй като говорим за супер серии за кратки почивки. Ето го читинга. Стигнахме и до момента, в който ще задам най-важния въпрос, който трябва да зададе всеки, който се интересува от фитнес, на човек, който има толкова много постижения във фитнеса. Този въпрос обаче не е какви добавки взимаш или какъв е седмичният ти сплит. За мен този въпрос е как се храниш. Мислиш ли, че това наистина е най-важният въпрос и съответно ще споделиш ли как се храниш ти? Ами нещата са, даже не са 50 на 50, ама са 60 на 40 в полза на храненето. Въпреки че добро хранене без добра тренировка няма да стане и идеална тренировка без добро хранене пак няма да стане. Така че е спорно. При всяко положение и двата компонента, ако не са на лице, няма да се получи нищо. Нали, повечето хора преминават към въпроси за стероиди, за добавки, за какво ли не, нали. Общо взето нещата стоят така, че ако плюса и минуса не ти излизат, нали, нататък умножаване, корени, квадратни и някакви други операции са абсолютно излишни. Нали, не може. Това е базата. Тренирането и храненето е абсолютната база. Има някои основни принципа. Аз ще почна, според мен, по реда на важност. Вода. Ако няма вода в организма, става страшно, всеки го знае, който е бил на стезан и се обезводнял. Значи поне 3-4 литра на ден и не повече от 5, според мен, за нормален режим, е което има нужда всеки човек. След това идват витамини. Всички знаеме от какво имаме нужда. Според мен повечето мултивитаминни препарати са добри. Нали, всеки си избере това, което счита, че е подходящо за него. Съответно, говорим и за минерали, нали, всички имаме нужда от основни неща, като калий, натрий, магнезий, цинк, калций и така нататък. Ако това говорим, че пием и много вода, нали, ако ги няма и останем без някои от елементи, ще страдаме доста. В смисъл и тренировките няма да върват. Отиваме нататък, имаме въглехидрати, белтъчини и мазнини и тук вече е голямата игра. Какво правим с това? Така че
Базата е да се раздели храненето на 4-5 приема. Това са най-основни неща. Според мен всеки, който се интересува, ги знае. Сложни въглехидрати, ориз, картофи и така нататък. Аз не мисля, че пастата не е много удачна. Нали, мюсли също, но зависи кой как го толерира заради някакви газови и такива неща. Белтъчините, всички знаем, че най-пълноценните идват от меса. Аз предпочитам свинското, тъй като пилето нещо не ми понася добре. Не знам какво слагат в него, обаче са прекалили. Телешко също, ако си намери човек, мен е трудно да го готва. И освен това, лично аз трудно го смилам. В смисъл, като ям телешко, прекалено дълго време не ми се яде след това. Не мога да го обработя. Затова свинското за мен е добра опция. Въпреки, че пуйка и такива неща също вършат отлична работа. Не съм фен на рибите. Който обича риба, му я препоръчвам. Към храненето ще отнесе и нещо, което някои наричат добавка. Това е протеина, не случайно. Вече даже и в България ги виждаме в магазини като била. Това според мен си е хранителен продукт. Много удобен, често се случва човек да не може да яде. Това е момента да вземе протеин. Аз взимам само суроватка, не обичам те комбинираните протеини. Дали ще концентрат или изолат, нямам голями предпочитания, но трябва да е суроватка, тъй като бързо влиза, бързо се усвоява, мен това му устройва идеално. Тук към храненето ще вмъкне още нещо. Аз имам доста мазнини, въпреки че са да повечето време релефен. Според мен трябва да има мазнини, всички знаем незаменимите масни кисени, там омега-3-6-9, но аз консумирам и доста наситени мазнини. Тук е много деликатно, защото човек трябва да се съобрази с липидния си профил. Аз имам много нисък холестерол. Моя обикновено е по-долна граница общия. Нали? Така че имайте го в предвид това нещо. Ако имате висок холестерол, нали? Играйте внимателно там. Добре, продължаваме тогава с тренировката. Да. Сега, като втора супер серия, ще направим кофички с сгъване с прав лос. Аз предпочитам правия лос. Някои хора имат проблеми с китките от ъгъла, под който се работи, но според мен правия лос натоварва много по-добре, когато се работи с големи килограми. Съветът ми е, който има проблеми, да пробва да работи с по-малки тежести, докато свикнат ставите на този ъгъл и да си продължи да работи с прав лос. Така, кофичките ще ги изпълна сега без тежест. Но като цяло е хубаво да има някакво натоварване, за да може, това е пак многоставно движение, и тук целиме да натовариме трицепса, натоварва се естествено и гърда и предно рамо, както при предишното упражнение. Целта е да влеземе в режим, в който белите влакна работят оптимално, макар че са подпомагали от други мускулни групи. За целта търсиме диапазона, в който имаме до 6-7-8 повторения и съответно нагаждаме тренировката така, че да тежестта да е така, че да ни позволи да направим толкова. Ако може да направим повече, вдигаме тежестта. Кофичките ги изпълняваме хубаво до-долу и изправяме до заключване на лакът. Често се говори за това, заключването е проблем, но според мен той е проблем при други упражнения, не и при това. Веднага след кофичките продължаваме с сгъването с прав лос. Не случайно го дигам на стойка, тъй като според мен е да се взима от земята, когато килограмите са много е рисковано за кръста. Аз имам две дискови херни от казармата, затова му уволниха и се пазя много, макар че тренирам тежко. Хвата е на нивото на раменете или ориентирайте се по лоста, или безимен, или средния пръст трябва да са на ръба на маркировката, която е назъбена.
Така, след като направихме първите две супер серии, сега ще продължиме с скрипет, с разгъване скрипет за трицепс и чукови сгъвания за бицепс, като при тази супер серия вече ще ползваме по-лека тежест, повече повторения, да ударим червените влакна. В случая ще търсим бързите червени или те междинните. Целта е да направим обработка на мускула, да влезе повече кръв, да подобрим възстановяването и затова ще работим в тези диапазони 12-15-20 повторения с по-малко тежест. За трицепс много хора правят разгъването от тук по този начин. Аз предпочитам да го правя леко наведен напред, като пускам кабела да мине по край главата ми и разгъвам право надолу. Нали, не го правя отпред, а го правя близо до тялото и разгъвам до край надолу. Това нещо. Същото важи и за чуковете. Има най-различни изпълнения. Някои ги правят тук или една по една. Аз ги вдигам догоре, като се опитвам да държа една линия, за да може хубаво да се хване брахиалис, външната страна на ръката. Нека да почнем с супер серията. Аз не съм привърженик на точното изпълнение на движенията, когато става дума за голями тежести и диапазони от 3-4-5 повторения и работим за сила и за маса. Но когато изпълняваме повече повторения с по-малки тежести, тогава вече си гоним стриктната форма. Добре, колко време човек трябва да има стажа в залата, за да почне да прави четворки, петици с лошо изпълнение? Задължително поне 6-7-8 месеца. Задължително. Даже и нагоре. Трябва не само мускулите да свигат съединителните тъкани, трябва да се добие усет за движението, защото с читинга стават и голями травми. Всички го знаем това и затова в учебниците, нали, пише, че читинг не се прави, това е много лошо. Читинга не е лош, но не е нещо, което се прави в началото. Преди да продължим и с последното упражнение, последната супер серия в нашата тренировка, идва един много важен въпрос. Какви добавки препоръчваш да използваме и съответно какви използваш ти в такъв тип тренировки? Когато говорим за обработка с евентуално леко покачване на мускулната маса. Аз и в хранителния режим го обясних. Нали, идеята е главно да наблегнем на сваляне на мазнини и обработка на мускула. Аз лично задължително взимам L-карнитин, азотен бустер. Нали, тук няма споменавам, може би точно кой. Юхимбе и много важно, нещо, което работи много за мен и го препоръчвам на всички, е Акварена от Калин Наделчев. Между другото, това много помага за сепарацията и го препоръчвам на всички. Един естествен диуретик, който точно поради това, че е мек и естествен, може да се взима много дълго време без странични ефекти. Добре, нищо не спомена за протеина, за аминокиселините. Протеина е ясно, аминокиселини аз не ползвам. Протеин, той аз го считам към храната, го споменах долу, затова нали, не го споменам като отделна добавка. Протеина си е задължителен, както след тренировка долу също споменах, ползвам захар, за да дигна малко инсулина. Нали, хубаво да, който не обича, може да взима декстроза или нещо друго. Или просто изненавам вафо. Също става, даже по-вкусно. Може само от полза.
Ако вие се интересувате повече от хранителните добавки, влезте в сайта на Body Constructor и прочетете повече. А само до края на седмицата, използвайки кода, който ще видите на вашите екрани, може да вземете и своята отстъпка. Продължаваме с тренировката, последната двойка упражнения. Така, сега ще направим малко за външната глава на трицепса. Пак лекички килограми, много повторения с същото упражнение като предишното, само че с обратен факт. При него целиме хубаво да отделим външната глава и да наблегнем на тази група, след като сме направили почти всичко друго. Значи тук вече хвата отпред и разгъването е абсолютно задолно. За разлика от предишното, където се навеждам, тук трябва да е отпред. Хвата е горе-долу на ширината на раменете или малко по-тесен. И е важно пак движението да е абсолютно контролирано и чисто, за да може да влезе там, където сме пожелали. И веднага продължаваме с другото упражнение. Да. Тук предпочитам по-широк хват, някои го правят тесно, аз предпочитам широкия хват и е много важно вече като говорим за разлика от читинга, който правихме допреди малко, тук вече трябва да се застопори тялото добре, т.е. ръба на скотовата пейка влиза точно под мишницата, важно е мишницата да седи през цялото време в контакт, да не се дига, да нямаме читинг назад. За целта, както тук няма седалка от другата страна, тялото се спуска надолу тежеста, така че да фиксира ръцете и движението е отгоре до долу. Забравих ти кажа нещо, аз дъвча дъвка по време на тренировка. Това е малко хумористично, бе. Всички ми кажат, че е грешно. Обаче съветвам всички да дърчат, да не си ронат зъбите, да си искат зъби при тежките серии. Стига да направиш балончето, да. Не е проблем. Да. Ако ги правиш тук, добре да не излизат отзад. Мерси, че ме поканихте, за мен беше удоволствие. Благодарен съм на вас и на екипа, беше приятно. Също искам да благодаря на Господ за всичко, което ми е подарил и за здравето, възможността да тренирам, да печела състезания, да се развивам. Благодаря и на Ани, ти я видя горе, Ани Стоилова, защото тя така доста деликатно ме подбуди наново да тренирам. Естествено, благодаря на всички приятели, роднини, специално на Калин Неделчев за всички състезателни съвети, които ми помагат да излизам в много остра форма на състезанията. И пожелавам на всички зрители и ентусиасти, които следят вашата медия, да напредват, да стават състезатели, шампиони и да прославят България навънка и да са доволни от резултатите, които получават, от съветите, които получават от нас, нали, да се надградат нещата, така че ние като спрем, да дойдат други. Валя, аз също ти благодаря, аз лично ти благодаря, понеже днес научих наистина много нови неща, неща, които смятам, че наистина са важни, не съм ги знаел. Вярвам, че също нещо са научили и нашите зрители. А вие, скъпи зрители, останете до края на предаването, за да видите какво все още предстои. Здравейте, аз съм Марина и това е рубриката Супер грешките при основните базови упражнения. Днешното упражнение, което ще ви покажа, е клек. Клекът е едно от най-основните базови упражнения, развиващо цялостната физика на човека. Основният компонент, който трябва да притежавате, за да изпълните упражнението правилно, е да имате здрава коремна пояс на стена, която да държи горната част на тялото изправена. Една от най-възможните грешки, причинени от слаба коремна пояс на стена, е прекаленото навеждане на преде.
и пропадането на таза в най-ниската точка от движението, което излишно ще ви натовари кръста. Друга основна грешка, която срещам сред трениращите, е отлепването на петите от пода и прекаленото бутане на колената напред. Това е симптом за недостатъчна мобилност в глезените и или прекалено мускулно натягане на пръстците. Ако вие не можете да клекнете додолу, без да си отлепите петите от пода, ви съветвам преди преминаването на упражнението да направите една мобилизация, разтягане на глезените, и да си направите единствено масаж на пръстците. В противен случай е възможно да натоварите излишно самите колена, коленни връзки и стави. Сега ще ви демонстрирам най-често срещните грешки, които съм виждала през годините. Първото, за която споменах, беше прекаленото навеждане на горната част, а именно по ето този начин. По този начин не се стягат коремната мускулатура и цялото натоварване отива в кръста. Друга грешка, която срещам, с цел пък да бъде изправена прекалено горната част, обаче заради недостатъчна мобилност в глезените, е отлепането на петите от пода и се получава нещо такова. И последната грешка, която бих искала да маркирам, е прекаленото изгърбване в кръстната област. Това е най-пагубно за кръста, за гръбначния стълб, а предното, което ви показах, е пагубно за колената и колените връзки. А сега ще ви покажа и как е правилното изпълнение на упражнението. Хващате лоста, малко по-широко от рамената, ако ви позволява мобилността в рамената. И слагате лоста високо на трапеца. Поемате си въздух и изваждате штангата. Правите една, максимално две крачки. Погледът е напред, тялото е в права позиция. Поемате си въздух, клякате, така че колената винаги да върват в посока пръстите на краката. В противен случай е възможно усухване на коленните връзки. Така. Поемате си въздух. И издишате при позитивната част от движението. След което повтаряте още няколко повторения. И оставате штангата обратно на стойките. Ако сте начинаещи и изпитвате трудности при изпълнението на това упражнение, ще ви покажа един трик как да започнете преди да преминете упражнението със собствена тежест с тяло. То ще бъде помощно или на шведска стена, или на някаква плоскост, просто се държите. Хващате горе-долу на позицията на рамената или малко по-надолу, поемате си въздух, през цялото време се държите и се изправате нагоре. Всъщност това държане ви помага да запазите кръста прав и корема стегнат. Аз съм Марина, очаквайте ме следващия път, когато ще ви покажа основните грешки на базовите упражнения. И да не пушиш между сериите. Вече разбрахме това е тренировката. Да. Към края. Нищо е. Добре късно. Така. Оф. Това е симптом за недостатъчна мобилност в глезените. Оф, не. Айде пак! А сега ще ви покажа и как е правилното изпълнение на упражнението. Само че чакайте. Ама аз трябва съм от вътрешната страна. След което повтаряте още няколко. Аз съм...
Аз съм Марина, очаквайте ме следващия път, когато ще ви покажа техниката на основните. Основните грешки при основните базови упражнения. Това е.